Здравей, България продължава. ВМРО, НФСБ и Воля заедно на изборите за новата патриотична коалиция и предизборните очаквания. Валери Симеонов е наш гост, лидер на НФСБ. Здравейте, добре дошли при нас. Здравейте, добре заварили. Господин Симеонов, как стигнахте до решението за това обединение? Имате ли опасения, че ще ви обвинят в една безпринципна коалиция с оглед на политическата история между тримата лидери, които сте вътре? Аз мисля, че няма нищо по-принципно от това. Хората, които припознават патриотизма и родолюбието, да се обединяват. На 30 април отправихме покана към всички патриотични формации в България. Тези, които се отзоваха, с тях и направихме коалицията. Искам да припомня, че в това няма никаква изненада, тъй като ние сме работили 7 години с ВМРО. Ако не беше тяхното решение да се явят на изборите на 4 април самостоятелно, щяхме да продължим да работим с тях. Поканихме и Воля. С Воля сме в преговори още от времето на 44-то Народно събрание. И с тях вече работим близо 2 месеца, така че не виждам никаква изненада в това. Да се търсят старите лични отношения, ако имало някакви престрелки, то е имало много малко такива в общи линии. Това не мисля, че определящо, особено в формата, в който се явяваме без лидери. Ние даваме пример как личните отношения могат да бъдат преодоляни с изолиране на лидерите. Аз апелирам към останалите политически партии, към Бойко Борисов, към Корнелия Нинова. Безспорно, това е един интересен пример. Към Христо Иванов, да се оттеглят, за да не носят негативите на своите политически сили. Интересен пример е за това как се преглъщат сравнения като жена, която се продава за пари, но пренесено в политиката. Наричаха ви провинциален вицепремиер. Това не съм го чувал. Смисъл, имаше много остри наистина реплики и те бяха извадени на повърхността в момента, в който се обединихте с Марешки. Марешки, да не говорим, че искаше във всеки удобен момент в 44-то Народно събрание оставката на Каракачанов. Беше като враг номер едно едва ли. Това е било, пак повтарям, в определени моменти. Не е било в дълги периоди. А от друга страна, който е влязъл в политиката, трябва да е готов, че върху него ще се изсипват кофи с помия и кал. Аз вече свикнах с това. Тоест не ви притеснява момента, в който някой би ви казал, че влизате в тази коалиция, за да сте част от управлението, част от парламента следващ на всяка цена? Не става въпрос въобще за никакво управление. Не става въпрос. Става въпрос все пак и за тази отговорна позиция, това отговорно поведение, че сме длъжни, носим отговорността патриотичните сили в България да бъдат представени в парламента. Не е нормално над 300 000 човека да не бъдат представени, след като изповядват тази кауза. А това за леката жена, откъде го извадих? Аз не съм го чувал. Ами е размяна на реплики в пленарната зала. Не съм чувал такова нещо. С една друга думичка, аз го казвам малко по-меко. Вероятно се сещате вече. Не. Добре, разбрах ви по този въпрос. Не се товаря с такива глупости. Това е добре. Кажете ни сега, имате патриотична коалиция, която се обединява около 10 основни принципа. Сред тях са национално помирение, прекратяване, цитирам, на междуинституционалните войни. Означава ли това, че в момента вие сте склонни да поощрите действията на служебния кабинет, който беше назначен от президента Румен Радев, с всички тези рокади на високо ниво в системата на МВР? Не мога да разбера... Какво залагате в този въпрос, че състава на новото служебно правителство фактически представлява някаква форма на помирение? Това ли? Защото в него не има и десни, дали има и... одобрявате действията на служебния кабинет? Одобрявате ли действията на служебния кабинет? Всичко, което е в рамките на закона и в служба на закона, го одобрявам. Всичко. Така че не виждам нищо укорително в това да се извършват съответните проверки, да се... Ако имало подслушване, каквото излезе вчера, нека да бъде разследвано, тъй като службите също подлежат на контрол. Те не са безконтролни, както по времето на социализма. И ако има отговорни, те да се понесат наказанието. Така че тук да. Но като цяло, малко е притеснителна заявката на това правителство за мащабни реформи, тъй като то не е за това избрано, то е избрано за... 2 месеца да подготви служебното правителство, трябва да подготви изборите. То за това е избрано, извънредните избори. И по-скоро би трябвало там да се съсредоточи. Другият въпрос е, че не знам дали ви интересува моето лично мнение, но не виждам защо трябваше да бъдат сменени всички министри. Не виждам защо трябваше да бъдат сменени всички областни. Областните управители по никакъв начин не влияят върху изборите. Казват с цел прозрачността, честността на вота. По какъв начин един областен управител пречи? Или може това да повлияе върху МВР, шефовете на областните дирекции. Не, МВР е друго, нали, но
За областните управители ми се струва просто като пресилено действие на новата власт, демонстрация на, на някаква твърдост, криво разбрана, тъй като областните управители, голяма част от тях си вършиха работата. Те даже и не всички бяха на управляващата коалиция. Можеше да бъдат оставени, защото новите областни управители за два месеца няма да научат къде се намира, извинявайте, но кабинета на техните заместници. Връщам ви на службите, защото се заформя още от вчера един много сериозен скандал, който и днес вероятно ще има своите реакции и продължение. Незаконно подслушване на политици. Вътрешният служебен министър и вицепремиер по сигурността Бойко Рашков е потвърдил това пред БТА, че има такава информация и данни, че наистина е имало такова незаконно подслушване. В този смисъл вие съгласен ли сте с държавния глава, който обяви, че службите не служат на България, тези шефове на служби, а на политически лица? Не мога да приема такива квалификации. В крайна краищата това са служби на България. Това, тези констатации са за нашата родина и за нашите институции. Много ми е интересно дали господин Радев, президента, вчера е разбрал, че службите не служат на държавата, служат на отделни личности. Те досега бяха под негов контрол. Целият мандат. 5 години чак сега ли разбра, че е така. Същото се отнася и за всички тези хвърлени в медиите скандални такива информации, че се подслушвали. Кога го разбраха, че са подслушвали? Вчера ли са го разбрали? Вие имате ли информация политици да са подслушвани незаконно? Периодично излиза такава информация още от времето на втория кабинет на Борисов. Да, ако не е в края на първия, излезе такава информация. Да, за незаконно говоря. Точно за незаконно. Скандалите около Цветан Цветанов си ги спомните. Имаше разследване, което в крайна сметка, доколкото ми е известно, приключи без основание за присъда. И всички тези неща вървят в пространството за незаконно подслушване. Да не говоря, че аз имам познати от службите, които използват един такъв термин да те качат на бобслея, което означава да те закачат незаконно и да те подслушват. Вероятно е така. Вероятно има. Но все пак интересно ми е в кой момент се установяват тези нарушения, защо сега се изкарват, защото сега президента е мълчал. А вие защо мислите, че се изкарват сега, щом твърдите, че президента го е знаел? Питайте го него. Може би има дефицит на добри новини за обществото или дефицит на разкрития, може би. Може би това е причината. Чисто и просто, напоследък влязахме в един цикъл, в който почти ежедневно трябва да се изкара някакъв компромат, нещо компрометиращо до сегашното управление. Това, между другото, не е модел на новите управляващи. Винаги е било така. Всеки нов, който поеме управлението, упреква предните в редица нарушения. Така че това може би е някаква политическа балканска практика. И в този смисъл подкрепяте ли тогава смяната на шефовете на службите? Ако наистина това е така, има информация, данни, че дори се унищожават материали. Не трябва да се втренчваме чак толкова в тази хиперактивност на новите управляващи. Пак повтарям, ако има законно нарушение, те бъдат установени по законовия ред, всеки да си ходи. Който е нарушава закона, да си ходи. Няма наши, няма ваши. Нулева толерантност към корупцията. Също един от приоритетите ви в коалицията. Какво мислите тогава за свършеното от комисията по ревизия на Мая Манолова? 22 сигнала ще проверява прокуратурата. Официално го оповестиха. Появи се един земеделец, бизнесмен Светослав Илчовски, с твърдения за рекет, намеса на министър, кюлчета към премиера, които пък плеймейтка била заснела в шкафчето му изобщо. Появи се друг бизнесмен, който да опровергава тези твърдения. И там се задълбочи сагата, защото вече е привикан в прокуратурата. И аз ли трябва да го коментирам това? Да, кажете ни, каква е равносметката, какво свърши тази ревизия? Само аз не съм го коментирал, но това просто ми прилича на статия от Жълт вестник. Пак повтарям, нека да се установят фактите какви са. Не може един човек да се изтъпани пред цялата държава, нали, поощряван от така наречената комисия, да изкарва жълтини и на другия ден да се отрича от тях. Тоест всички тези твърдения са жълтини за вас и не откривате... Докато не бъдат доказани, са такива. Освен това, виждате, че един ден твърди нещо, на другия ден се отказва от него. Аз не мисля, че това подлежи на някакъв сериозен коментар. Даже нивото е обидно ниско, като за бизнесмени. На вас бизнесмени обаждали ли са ви се за искане на помощ за едно или друго в ролята ви на вице-премьер, в ролята ви на депутат в 44-то Народно събрание? О, да. Дайте пример. Какво искат от вас? Кои са тези хора? Имало е случай, когато
са налагани, не са издавани, например, съответните разрешителни на хора, които притежават всички правомощия за това. А защо не им се издават на... тогава, ако всичко е наред? Еми, човек трябва да се задълбае, да влезе, да се опита да реши проблема. Имаше случай, например, на такива наредби, които са прокарали, лобистки наредби, които ощетиха един цял бранш на хората, които доставяха храна за училищата и детските градини. Всичката, цялата тяхна дейност беше прехвърлена през промени в една наредба на двама-трима големи, крупни млекопроизводители, известни, имената им даже мога да кажа, но не е редно, които се минават за приближение към най-високото ниво на управлението. И на мен ми костваше година и половина борба, за да променим обратно тая наредба, да върнем старите клаузи. Това е нормално бизнеса да търси съдействие от властта. Вие току-що казахте, че крупни бизнесмени са имали връзка на високо ниво в държавата и затова са били напред в бизнеса, едва ли не. Това ли казвате? Аз го повтарям от 17-та година, лятото. Наредбата на Министерството на земеделието и храните, свързана с доставката на училищен плод и мляко по европейска програма. Тук съм го повтарял по раз поне 20 пъти. Само това ли е? Случая с ощетяването на малките казани за дестилация, това са малките казани за ракия, които всичките бяха ликвидирани с една промяна в закона. Също костваше повече от година да се върнат старите клаузи. Това е тежката борба, която лично аз съм водил и моите колеги сме водили срещу монополите и картелите. Вие също сте бил част от тази управляваща коалиция. И за това ви отговарям, нормално е бизнеса да търси съдействие на управляващите. Управляващите не са в някаква кула, откъснати от живота. Те за това управляват, за да осигурят нормални условия и на хората, и на бизнеса да функционират нормално и законно. Така че не виждам нищо укорително в това. Нещо повече. България даже изостава в това отношение, защото мога да ви дам редица примери, в които посланници на други държави, включително и президенти, се бъркат и лобират за техните фирми в България. Мога да ви дам конкретни примери. Дайте. Еми ето, например, американските посланници много често, когато имат интереси тук, икономически интереси, упражняват въздействие. И това в целия свят, между другото, не се приема за лобизъм. Мога да ви дам друг пример. В Бургаския общински съвет дойде посланика на Белгия, за да настоява да се съдейства, да се изгради ветропарк в едни така полупланински райони на Бургаска община. Лично дойде белгийския посланик пред общинския съвет. Нито се засрамя, нито нищо. Излезе, говори, агитираше всички. В края на краищата не му гласувахме искането, но това са нормални неща. Всяка държава трябва да се грижи за нейния бизнес. Разбирате ли? За вас е нормално един или друг бизнес да бъде подпомаган от управляващите? Абсолютно задължително. По всякакъв начин, за който ви разказахте. Трябва да им се помага на хората. Помните ли случая с продуктите... Но това да не е за сметка на други. За кои сметка на други? На други бизнесмени. Да се помага на едни, но на други да не се помага. Трябва, повтарям, да се помага на всички, които извършват законен бизнес. На всички, включително и най-обикновено дребен бизнесмен, малък търговец, така на това, което правим, примерно, с туризма, това, което правим с помощите за COVID. Какво е това? Пак повтарям, управляващите не живеят в някаква баносова кула, откъснати от живота. Те са за това избрани и назначени, за да вършат неща полезни не само за обикновените хора и да раздават социални помощи, а и да подпомагат на бизнеса, който внасят своите данъци за тези социални помощи. И сега се спомням случай, когато, например, аз лично повиках китайския посланик, като му исках, поисках му обяснения за едни притеснения от нашите производители на продукти от роза дамасцена, които изнасяха в Китай своите продукти, а там бяха наложени ограничения за това. Имал съм и други случаи, когато съм съдействал за износ и прочее. И това е законно, това е нормално. Имате ли притеснения от разследване на корупция, лобиране за един или друг бизнесмен по време на съвместното ви управление с ГЕРБ? За да затворим тази тема. Разследване за корупция? Дали имам съмнение? Притеснение от разследване, да. Не мога да се произнасям от името на разследващите органи, но мога да ви кажа, че един от първите хора, при които дойде да се оплаква натиск, господин Гебрев, бях аз. В моя кабинет дойде. Какво ви казвам? Тогава сподели за опитите за убийство, които по-късно премълча, след това пак призна и така нататък. Това беше 17-та година още. И ми казваме, че спрямо него се извършва натиск за придобиване на донарит, че има решение на съда, което не се спазва и прочее.
Много такива случаи могат да ви зарина. Не разполагате с това време на Вселената? Да, времето, да, така е. Кажете ни, възможен партньор ли сте за ГЕРБ? Определят ви като потенциална патерица политическа за тях. Това обижда ли ви това определение? И готови ли сте наистина веднага да влезете в коалиция? Такава, естествено, че ме обижда. Всеки човек, който служи на принципи и на кауза, би се убедил да го нарекат патерица. А в случая бих казал, че това не е патерица, а гьостерица, която често играеше по гърба на Борисов. Мога да ви припомня. Да, да, да напомним редица случаи, в които вие излизахте пред медиите и критикувахте. След това обаче се срещате и някак се скандал отихваше бързо. А колко бързо отихва? Отихваше. Да ви припомня ли колко бързо отихна, например, случая с втория лифт на Банско, за който поставих ултиматум декември месец 17-та година, че ако не бъде прието решение на Министерския съвет, ще напуснем коалицията. Колко бързо отихна? Продължи. Юли месец бях в Бахрейн, там защитих позицията на България за изграждането на втори лифт пред ЮНЕСКО. И в крайна сметка отихна чак година и нещо след това с решение на административния съд, което беше взето решение, според мен, под натиск. ГЕРБ ли са вашия партньор във властта в едно следващо правителство, в едно следващо мнозинство в парламента? Ако зависи от мене, по-скоро не, защото отнесахме негативите на чекмеджетата. Вие имате ли съмнение по отношение на тази тема? Нямам съмнение за неща. Че всичко това е истина или не? Нека да се произнесат съответните институции. До сега имаме произнасяне на прокуратурата, но то не е по същество. Предполагам, че ще продължат проверките. Но тези матахари и прочее, това връщане на темата, въртенето, проектирането е от други източници. Не говори добре. Казвате, че ГЕРБ към момента не са потенциален коалиционен партньор за вас. Това ми казахте току-що. Кой не, тогава? Не, казвам, че следващата коалиция, че следващото управление на България ще бъде от широка коалиция, която няма да е само между две или три партии. Това казвам. С Слави, ако ще работите ли заедно? Склонни ли сте? Вие имахте лични сблъсъци през годините. Ние имахме лични сблъсъци с Волен Сидеров и работихме заедно. Както припомнихте, имали сме някакви лични сблъсъци с Марешки и можем да работим заедно. Ето новия модел. Тоест не изключвате Слави Трифонов. Изправи се му утре вън просто, и демократична вижте България. Не трябва да се внушава на хората, че ще дойде една единствена политическа сила, чиста, бяла, неопетнена, като ангел небесен, ще кацне и ще управлява България по най-добрия начин. Няма да стане тая работа. Всички са възможни партньори за вас. ДПС е възможни партньори ли са? Не, не. Защо те не е след като казвате? ДПС, защо? И сме го казали. Просто защото това е партия, която не е българска. Тя представлява чужда сила, особено след последните заявки на Ердоган за подкрепа на ДПС и след последните промени на идиотските промени на изборния кодекс, които ще видите, че ще имаме поне 100 000 гласа сега от Турция, които ще променят баланса в Народното събрание, но по принцип мисля, че е крайно време вече да се търси обединение за решаване на тежките проблеми на нацията, а не разединение, каквото видяхме в 45-то Народно събрание. Мисля, че следващия път народа няма да не го прости. Всъщност аз няма да съм в Народното събрание, защото съм се оттегал, както останалите лидери. Но мисля, че дойде времето за обединение на нацията и на политическите партии, българските. Така че излишно да ме питате конкретно тази. Интрига няма в това. На финала би трябвало националния интерес да е над тясно партийния, над личния интерес. На финала. Вие споменахте за промените в изборния кодекс, без ограничения на секциите в чужбина. ВМРО се заканиха за гражданско неподчинение. Да не ви видим отново, както през 2017 година на границата с Турция, да блокирате границата и когато, между другото, така, ви казвате, да, че бутате баби. Да, и да дърпате бабата. Да. Те баби обръщат политиката в България. Те баби. Точно те, които са пратени с безплатни рейсове, които идват на тълпи по няколко хиляди, отиват и гласуват, без да знаят за кого гласуват, знаеки само номера. И искам българското там общество да го разбере. Ако трябва, ще бъдем там. Ако трябва, пак ще ги връщаме. Ако трябва, пак ще блокираме рейсовете. Защото от тази незаинтересованост си патим. От тоя криво разбрана съпричастност. Точно тези хора обръщат гласуването в България. Точно те обръщат резултатите. С тях ДПС прави такъв висок резултат. С тях ДОС щеше да влезе, ако не бяхме блокирали границата не само на Капаколей, на Лесове и на Малко Търново. Благодарим ви. Очакваме отново в студиото, защото има още въпроси към вас. За жалост времето ни приключи. Ето